аз съм Изпанът, с мен е Тео951 Killer и жихай на YouTube. Хай! Ето го и него. Ето ни. И двамата. Ето ме и мен, какво става, пичове? Ого, го правя за четвърти път, прибираме се от даскало. Преди малко ни бъгна. Преди малко изпиш, че нямам памет, сега си стрих всички снимки, сигурно 16 снимки на кръст. Мога да снимам само 7 минути и 16 секунди. За какво? Нямам толкова място. Дано да свършим до тогава. Ето е кот. Котка! Майко да ни покажеш номер на колата. Откъде беше това? Откъде ми беше това за такова ни? Скоро ще почнем да снимем на кот. А, да. Ето я котката. Някакво много странно ми се показва. Екрана гледай колко странно. Ето е котката. Фокусира се. Светлината може да си оправят така, че Лято ще се купа на селфи-стик. Сега ще се купа на селфи-стик. Лято може да направя карането ми. Леко номер на колата ще се прави. Само да ми първо телефона. пътешествие в снега. Другото, не знам кога другата седмица ще отваря един нов български фирма, не Крил Крав. Ще е много як. Снимам клип, може да ще оставя в описание, може да влезете. Много як сервера. Сега ще го затворим. Сигурно другата седмица ще го отваряме. На теб не ти ли изпитва колко време можеш да снимаш? Не. Странно. Ето главата минава. Ако успяхте да го видите. Номера на кола пази. И аз пазя. Аз дадах телефона надолу. Знаеш какво да е така баки странно? Ей, загледай се. Значи пак няма място, ама... Не, брат, аз няма пак ще скрия си. Как си бак малко странно? Ето го, как няма място. И само от моя може да се покаже клипа. Не, аз си изтрия всички снимки. Или пък да му го изпратя. Не. А да не забравим, вижте и неговия канал, когато му се качи клипа. Сега ще видя настройките. Абонирайте се за нас. И кажете на какво искате да снимаме. Ладно. Ето това е проблема. Какво е проблема? Не се вижда. Не се вижда. Айде. Сега май ще му да снимам.
Остават ми 2 минути да побързаме. За да можем да кажем после чао на зрителите. И какво става хора? Аз съм Инфанда, това сме на 900 на Кюър. Ето ви него, кажи здраве. Здрасти! Ето ми мене. Той клип го правя за сигурно за 5 път, не знам кой вече. 100 път изтрих всичките снимки. Отново! Тупа памет. Да вече няма снимки. Тя се бъде да се прибера, да направя един клип. На пак трябва малко да бием. Трябва да направя малко, още 8 корони, не знам колко закланче. Иначе ме чукам само на мен ми спука. Аз се бачи сигурно ще направя. Аз мога да направя не се смей чалендж. Да, и аз. Двамата ще го направим. Може. И който загуби, ще яде една лъжичка нела. Съгласен? Съгласен. Аз сигурно ще загуба. Аз обичам канела. Да, ама ти знаеш какво? Гадно. Те гадно ти бъде. Ама не съм казала на какво я обичам. Скоро може да направим един клип. Това ще е. За кой ще се омъжи, за кой ще го пакаме. И това. По-бързо към края, че ми остават хипер малко. И другото го забравих. И аз имам 2 минути клип, брат. И чао от мен, хора. Ще се видим следващия път.